поредния шедьовър на DCM. DCM е фирмата производител. Ето тук го пише. DCM. Отваря се преден капак, заден капак, врати. Невероятно изпълнение на малката летяща Емили. Аре, като се завърти, ще го видим. Интериор нямам думи. Всичко е точно както трябва да са направили. Тази малка хубава лентичка отстрани, това по-скоро е линейка отстрани, която на истинската кола се прави от един изтъкнат художник с четка. Е този златен кант, който е от двете страни. Ето този. Отлично изпълнение. Отлично. Джанти, фарове, стопове, мигачи, всичко отделно. Да, една такава доста интересна бройка. 994 бройка от 999. Леле, хванахме последния влак. Сега да му се насладим. Phantom 7. Full Open Parts. Шедьовър.